Съдът в Москва осъди демонстрант на 4 години затвор за неколкократно участие в неразрешение от властите протестни прояви. За това информира Трашата Дей и Ройтерс, цитирани от БТА. 34-годишният Константин Котов бе признат за виновен, че е нарушил руското законодателство за демонстрациите. За подобни нарушения в миналото се налагаше глоба, но след масовите демонстрации в Москва, последвали избирането през 2012 година на Владимир Путин за президент, бяха прияти по-строги правила. По действащото законодателство, ако човек участва в неразрешени протестни прояви повече от два пъти в рамките на 180 дни, го грози затвор. Котов е петият демонстрант, осъден на лишаване от свобода през последните три дни. Присъдите бяха постановени в навечерието на изборите в Москва в неделя.